кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. И тази година традицията за най-дългото хоро в Сандански бе спазена. От години тази идея на Народно читалище Отец Паиси 1919 се развива и разпространява, а вече се е превърнала и в емблема, с която хората в града свързват 1 март, на който освен празникът на Баба Марта се отбелязва и Деня на самодееца. Наистина беше едно голямо веселие за град Сандански. Участваха почти всички състави, и частни, и общински, нали, към читалището, самодейните състави, представиха се невероятно. Имахме дефиле през целия град и след това най-дългото хоро в Сандански, където усмивките не слизаха от лицата на самодейците, пък и двойния празник допринесе за изключително много доброто настроение. Благодаря на всички самодейци за прекрасното отношение към българския фолклор. Най-хубаво беше това, че виждахме на хорото много млади деца, млади хора и малки деца, за което говори за една приемственост в тази дейност, която даже вече обмисляме да бъде повече от един път на година, защото видяхме, че това беше наистина едно много-много чудесно веселие за хората в Сандански. Дефилето на самодейците от читалището започна от паметника на генерал Георги Тодоров и продължи до площад България. На площада малки и големи се хванаха за ръце и спазиха традицията за най-дългото хоро в Сандански. Стотици хора бяха на хорото и играха заедно с самодейците на града, които гордо пазят, съхраняват и предават на поколенията традициите на България. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.